Ако преживяваш това, третото ти око вече се пробужда. Защото пробуждането не започва с видения, но започва с усещания, които няма как да обясниш на себе си или на друг човек. Трудно е просто. И първият знак е натиск или пулсация между веждите. Това не е болка, по-скоро е едно присъствие. После започваш да виждаш символи, еднакви числа. Сънищата стават по-ясни. Но егото ти се опитва да каже: не, това е случайност, просто е невъзможно. И интуицията става по-силна от логиката. Но вече ти е твърде трудно да го игнорираш. Няма как. А когато започнеш да усещаш хората, преди да говорят, възприятието ти се разширява и съзнанието ти преминава на тотално различно ниво. Третото око не се отваря, за да виждаш повече. Отваря се да виждаш по-дълбоко. Ако това резонира с теб, напиши "виждам" в коментарите и запази видеото. Това е активация.